знаете ли как можем да практикуваме един типично морски спорт в София? Повече за ветроходството на язовир Искър вижте в следващия репортаж. Инес Манойлова е на 17 години и е част от двойката, която плава с ветроходна лодка клас 420. Започва да тренира преди 3 години, а днес е един от добрите състезатели на Централен Софийски яхт клуб. Малка много обичам морето и ми е мечта да обикалям света с яхта. И когато ми предложиха да тренирам ветроходство, веднага бях за. Първоначално си оправяме лодките, дигаме платната и след това лека загрявка, за да няма контузия естествено. И после влизаме на вода. Тази лодка е клас 420, казва се така, защото е дълга 4 м20. И е с две платна, като има и трето, което се използва, когато се е на пълен ход. И се управлява двама човека, като единия в силно време виси извън борда, на трапеца. Сега вдигаме това платно, за да може да... Това е стаксела, това е грота. И тя сега си оправяше това. Сега ще го дигнем, закачваме го на ново жей. После го вкарваме в машата и се дига догоре. И тук гика го закачваме на машата и се дига. Аз питах и преди малко това, не е ли трудна задача за момичета? Ами, зависи какво момиче си. Ама малко е така тежко, но е интересно. Базата на Софийския яхт клуб се намира само на 30 минути от центъра на столицата. Тук в момента тренират 10 отбора в различни класове. Ветроходството по принцип се развива, макар и с по-такива бавни темпове поради ситуацията в страната през последните 20 години. Но успяваме да го съхраниме и да го развиваме в рамките на детските и на олимпийските класове. Първо трябва да ги отделиме децата от уличната обстановка, особено през ваканцията, където вредните влияния са известни. Второ, природосъобразността и трето, овладяването на редица умения. Значи тук, освен техника, тактика, бърза реакция на мисълта, се изисква и много такива приложни умения, тъй като яхтата е общо взето сложно съоръжение, понякога се налага да се осъществяват ремонти. Треньора не може да свърши тази работа сам и ние ги учиме те да се справят сами с възникналите проблеми. Най-голяма атракция за зрителите на ветроходния спорт представляват катамараните, които са и най-екстремни. Скоростта е вече около 30-35 възла, което ще рече някъде горе-долу около 60-65 км в час, което на вода е доста бързо. Значи малко да го сравним, например, с те по-старите джетове на времето, те вървяха с такава скорост. Значи един ферибот, примерно, се движи с 25 до 30 бързо. Това е като сравнение, мога да ви го дам. За да стигнеш много високо спортно майсторство, да мога да се бориш с всички такива морски нации, ти трябва около 200-250 дни в годината да си на вода. Отделно ти е физическата подготовка, която естествено трябва да още от зимния сезон да започне. Оказва се обаче, че ветроходството не прави изключение от останалите спортове и тук също не достигат средства. Министерството дава парите на федерациите и федерацията вече дава по клубовете средства. Тези средства обикновено се дават от точки, които са направени от състезателите през изминалата година. Предполагам, че тази година ще ни бъдат отпуснати някъде около 5000 лева, нали, което е крайно недостатъчно. Общо взето в момента се справяме с собствени средства. Значи с пари на родителите, с собствени средства имаме два екипажа на НАКР 17, което е нови олимпийски клас на катамарани. Благодарение на такива приятелски кръгове и фирми успяваме да ходим на някое друго състезание. Но мога да ви кажа само за пример, че
за да може да се направи една олимпийска кампания, каквато трябва да бъде, горе-долу някъде около 80 000 евра трябва да струва на един екипаж. Когато става дума не за професионален спорт, а за хоби, нещата са доста по-лесни. Според треньорите е нужна само седмица, за да овладеем основите на ветроходството. В София, а и като цяло в България, ветроходство не е от най-популярните спортове. Решихме да го популяризираме заедно с баща ми, с цел повече хора от столицата да научат, че и в близост до София може да практикува този морски спорт. Аз съм се практикувам ветроходство от 9 годиша, в момента съм на 25 и мога да кажа, че този спорт е едно уникално изживяване, което поражда интерес за всеки, на който съм говорил за него. Искъра предлага страхотни условия за ветроходство. Единството, което липсва е постоянния вятър, който го има на морето и вълните. Тук е без вълни, т.е. за начинаещи тук даже условията са и по-добри. Нямаме възрастови граници, най-малкият ни участник в клуба е на 8 годинки, а пък най-големият е на 69, така че сами разбирате, че няма никакво значение възрастта. Клубът вече записва начинаещи във ветроходството за тренировки на язовир Искър. Така че ако още ви е рано за почивка, а морето ви се струва далеч, може да решите този проблем с едно бързо пътуване извън София.